Здравейте, VBOX, аз съм Мартин от Text Predator и това е как се прави епизод 3. Днес аз ще ви покажа една много добра програма. Тя се нарича Unlocker. Ето я, Unlocker 1.9.1. Може да си изтеглите от този сайт. Този сайт ще бъде долу в описанието. Ето, теглите от тук или от тук, избирате. Аз няма да я тегля, защото я теглите, а след това я инсталирате. Доста е простичка. И сега да ви покажа употребата на програмата. Значи, имате някой файл, който не може да изтриете или ето, можете да изтриете, да го преименувате и да го преместите. Аз избирам да го изтрия. И ето, файлът изчезва. Това помага много, когато някои файлове са бъгнати или се ползват от някои други програми, а ние не знаем точно от кои по-точно, и тогава не може да изтрим файла. Ами това беше, аз бях Мартин, дом съм ви помогнал и до следващия път.